плюс-минус по Нова и Радио Нова Нюс продължава. Сега към света на хубавите и по-леки теми от политиката. Звездата от сериала на Нова Открадна за живот, господин Веселин Ранков, влиза в нов сериал, веб-комедия. Първата серия на Убий професора беше пусната днес в V-Box. Актьорът влиза в кожата на строг професор. Освен с него, за веб-сериал Убий професора Иво Тодоров разговаря и с младите актьори Иван Тишев и Доби Тавкова. Кочев е навсякъде. Само да уточним, вие говорите за себе си, нали, професора? Комедиен веб-сериал. Как се чувствате в този формат? Когато бях студент, бях много красив и много сериозен. И никога не съм си представил, че мога да играя в комедия, но последните 20-те на години май само в комедия играя във военния театър. Радвам се, за което пък и другото нещо, разбрах, че да бъдеш тъжен и сериозен е като че ли малко по-лесно, отколкото да будиш смях, и то хубав смях. Професорът е едно много интересно нещо. Професорът би трябвало, както студентите имат самочувствието, че могат да изберат своите учители, така и учителят би трябвало да избере своите ученици. Висшето учебно заведение е място, където се срещат минало, бъдеще и най-вече настоящето, в което се предават знания и се споделят мисли. Има удоволствени преживявания именно от това, че и младите, и възрастните живеят с едни и същи проблеми. Когато единият е в онази позиция аз мога, а вие не можете, при всички случаи нищо не се получава. Това е една много хубава система, измислила един актьор, който после е станал много сериозен психолог и психиатър. Системата е окей, аз съм окей и вие сте окей, хайде да направим нещо, ще стане. Аз не съм окей, вие сте окей. Ще направим ли нещо? Да, разбира се, ще стане, но аз съм окей. А вие не сте окей, хайде да направим нещо. Всички казвате ми, като си окей, що не си го направиш сам, и тогава нищо не се получава. Филип, освен че така доста притеснителен и доста свит като персонаж, той е много умен, много, много интелигентен, природно. И всъщност цялата история се върти около това, че професора, всеки един от останалите персонажи по някакъв начин ги е обидил или е засегнал ги е. В случая с Филип, Филип има изобретение, за което няма да казвам какво е то. Хората ще раздадат в сериал, но всичко се върти около това как всъщност професора краде идеята на Филип и я патентова за своя, и той всъщност забогатява това нещо. И Филип се чувства доста пренебрегнат и унизен от това, че професора му открадва идеята на живота, както той самия казва. И всъщност това е основната причина, поради която той не хареса професора, иска да му отмъсти. Албена е зубрачка, прави всичко за оценки, иска да има отличен по всички предмети. Да, обаче този път малко нещата загрубяват професора, иска от Албена някои... Услуги. Срещу оценки. Срещу оценки, да. И тя с това също толкова много го мрази, колкото всички останали от сериала. Защото тя си върши услугите, обаче той не пише щици. Да, тя си върши услугите, дава му каквото той иска, обаче оценката няма. Оценката няма, и да, това е всъщност основната и причина да... Всъщност всеки, да, както казах, всеки един от персонажите има такава лична причина, за да го мрази, за да иска да му отмъсти. Казвам го на моите студенти. Всеки актьор има в себе си твърде много демони. Аз ги изхвърля на сцената, а хората мислят, че правя роля. Изхвърлих тези демони там пред камерата. Аз се забавлявах и се освободих от тях. Надявам се, че и публиката също ще се забавлява. Предстои ви един юбилей. Как ще го отбележите? От 1 април до 6 април, всяка вечер играя с голяма част от репертуарните заглавия, в които съм в този театър. На самия 6 се играе Тартюф, играе Ургон, не ме е срам да каня, след което ще бъде купона с част от моите приятели. 60 години, една забавна спирка за деня, в който се случва това. Спомням си, когато бях много малък, и си представях какво ще стане в 2000-та година.
Тогава аз би трябвало да бъда на мащабните 42 години. Как не, това е твърде далече и какво ли ще се случи после. Гръмна шампанското на 2000-та година и нищо не се промени. Предполагам, че същото ще се случи и на 6 април, когато започна 61-та си година. Младият човек дълго време работи за суетата си. Зрелият човек започва да работи за едни други удоволствия, които са по-близко до живота. Много ви благодаря. Здраве и приятни моменти с публиката. Благодаря.